Всеки ресторантьор е изправен пред едно и също предизвикателство. Той трябва да предложи на своите гости незабравимо преживяване и в същото време да максимизира своята печалба. Loxon ви подкрепя в това. Интелигентната автоматизация интегрира осветление, аудио, климатизация и енергийно управление, за да увеличи средните приходи на гост, да намали разходите за експлоатация и да създаде перфектната атмосфера в ресторанта. Музиката оказва силно влияние върху преживяването на гостите, тяхното поведение при потребление и средната стойност на сметката. По-бавен BPM насърчава гостите да останат по-дълго и да харчат повече, докато по-висок BPM увеличава скоростта на консумация и максимизира оборота на масите, независимо от вашите нужди. Loxon е перфектното решение, което ви позволява да програмирате оптимизирани плейлисти и да гарантирате безпроблемно възпроизвеждане на аудио, и всичко това без намесата на персонала. Осветлението в ресторанта има значително влияние върху настроението, поведението и чувството за атмосфера. Адаптивно цветно осветление може дори да подобри брандинга ви в помещенията. С Loxon можете не само да настроите перфектната светлинна атмосфера за вашия ресторант, но и да програмирате осветлението така, че да се адаптира през деня. Мека светлина за закуска, ярка светлина за обяд, приглушена елегантна светлина по време на вечеря и жива, динамична светлина, когато кухнята затвори и барът се оживи. Не можем да говорим за преживяванията на гостите, без да споменем и климата в помещенията. Осигуряването на идеална температура, влажност и качество на въздуха е от изключително значение за удовлетвореността на гостите. Няма значение колко добра е храната ви, никой няма да остане, ако не се чувства комфортно. Климатичната система Loxon не само осигурява оптимална среда, но и намалява разходите за енергия, като интелигентно адаптира температурата и качеството на въздуха според вашите точни изисквания. С енергийното управление Loxon можете да направите още една стъпка напред. Можете да максимизирате собственото потребление на слънчевата инсталация, да се възползвате от промените в динамичните цени на електроенергията и дори да контролирате засенчването въз основа на околната температура, външните условия и дори позицията на слънцето. Idua.com е специализиран в автоматизацията на търговски и индустриални обекти. За всяко конкретно изискване разработваме индивидуални решения и ги реализираме с висока техническа експертиза. Независимо дали става дума за интелигентно управление на осветлението, перфектно съобразена фонова озвучителна система или енергийно ефективно управление на отоплението и охлаждането, ние осигуряваме плавни процеси, оптимизирано потребление на енергия и комфортна среда за клиенти, гости и служители. Като компетентен партньор ви подкрепяме от фазата на планиране до окончателното реализиране на проекта за автоматизация. Ще се радваме да се свържете с нас и с удоволствие ще проведем индивидуална консултация относно вашия проект. Интелигентни системи за вашето бъдеще. От Idua.com.